Предизвикателството – да приковем вниманието върху новия модел на Audi SQ7 преди официалната му поява на българския пазар. Идеята – гигантът блесва с цялата си мощ в планината над София. Реализацията. Новият SQ7 е най-могъщият модел на Audi, оборудван с системата Quattro. Той владее както високоскоростните магистрали, така и труднодостъпните трасета в планината. Избрахме терен на Витоша, надвиснал точно над скоростната отсечка от южната дъга на околовръстния път. Така си осигурихме вниманието на всички участници в натоварения трафик. Матричните LED светлини са ключов елемент от уникалната идентичност на модела. Използвахме ги като основен мотив и създадохме светлинна инсталация, представляваща точно копия на емблематичните фарове на автомобила. Съоръжението беше с дължина над 60 метра и светлинна площ от 180 квадратни метра. Бяха използвани над 2000 метра LED осветление и повече от 100 000 светодиода.